Здравейте, нещо ви покажа как можете да си хакнете всички игри с приложението Lucky Patcher. Първо цъкате в Aptoide. После пишете Lucky Patcher. Ето така. Накрая цъкате на второто, където пише 3 милиона. Така. После го изтегляте. Накрая, като го изтеглите, аз сега, то може много игри да се хакват, но аз съм решил да си хакна Subway Surf. Така, сега цъкате на Lucky Patcher и чакате това да ви се зареди. След като ви се зареди, ако искате да си хаквате игрите, аз сега натискам на Subway Surf. После натискате третото, където пише отвори меню с кръпки. После това и накрая третото натискате. После тук и чакате да ви се зареди. Когато ви се зареди, излизате от играта, цъкате на Subway Surf и така ви се хаква играта и ще имате всичките пари, които си пожелаете. Не мога да те гледам така. Може би ако говориш с треньора, няма смисъл. Загубих приятелите си. Момчетата от отбора ме пазят. От мъка не успях дори да хвърля пас. Може би хората бяха прави. Сигурно защото не трябваше да се пробвам. Бела, може да не разбирам от футбол, но те познавам. Ще ти покажа нещо. Каква ръка? Хвърления, тате! Става късно, Бела. Да, май трябва да влизаме, хлапе. Не! Искам да играя футбол за винаги. Моля! Малкото ми котър вече. Добре. Още 5 минути. Да! Дълъг пас. Тъчдаун! Шека боля! Винаги го обещавах за още 5 минутки. Това малко момиченце обичаше футбола повече от всичко. И все още е така. Ще говоря с тренера. О, вземи банана. Ще ти трябва енергия за мача. Не бяхме прави. Трябва да убедиш треньора да те върне в отбора. Знаете ли какво? Напълно сте прави. Какво чакаме тогава? Да тръгваме! Уха! Това беше по-лесно, отколкото предполагах. Бива ни в обещаването. Само да ви кажа, зарежда около 2-3 минути, защото много време се хаква играта. Ето сега. Сега натискате долу на готово където, после цъкате на Subway Surf, ето това. И накрая третото, къде пише да инсталира. После да инсталирате играта, после я инсталирате. След като сте я инсталирали, вече може да ви се хаква и да имате много пари. За последен път ви казвам, може много игри да се хакват, но аз съм решил просто Subway Surf. Тук съм, защото обичам футбола повече от всичко. За малко щях да го забравя. Тренерите, че съм ви показала нещо. Че съм си заслужила мястото. Отстранихте ме само защото не бях напълно концентрирана. Сега съм тук, за да дам 100%. Дайте ми шанс и ще го докажа. Съжалявам, но не мога да се занимавам с теб сега. Трябва да спечеля. Накрая, когато ви се инсталира, цъкате на Subway Surf или на която и да е игра, която си свалите. Не вярвам, че го казвам, но нямаме друга възможност. Така е. Сега се зарежда и ще ви покажа как става. Както направих аз. Строя най-бързия
Гледайте сега. Сега ще ви покажа как става. Изчакайте за малко. Сега ето ще ви покажа как става това. Сега, ама на всякакви игри, когато си ги хапнете, трябва да има такова плюсче отгоре. След като има такова плюсче, виждате, ето тези, къде се плащат. Така. После натискате да и вижте сега отгоре колко пари имам. Сега гледайте колко неща мога да си купа. Сега гледайте колко неща мога да си купа, когато съм си хакнал играта. Така хора, мисля, че видеото е достатъчно и дано да можете да скапнете игрите и така, това беше от мен. Чао!